Ваксинацията на лисиците срещу бяс се осъществява чрез специално оборудвани самолети и на ръка. Тя ще обхване 50-километровата зона по северната, западната и южната сухопътна граница на страната, както и в 20-километровата зона по поречието на река Дунав. Кампанията ще обхване 23 области, една от които е Видинска. Аз трябва да ви кажа, че докато сме започнали до към 2012 година, ние имаме всяка година сме имали случаи на бяс при диви хищници. Имали сме бяс при лисици, при чакари, при вълк сме имали, който ухапа човек в Подгоре. Имали сме при домашни животни, при кози в село Бело поле. Така че това нещо, когато след като започна вакцинацията, тя се прилагаше с разхвърляне на примамки, т.е. разпространяване на квадратен километър примамки, брой примамки. През това време, от тогава, откакто започна вакцинацията, на територията на Видинска област няма нито един случай на бяс при хищниците. Същевременно, за да можем да контролираме вакцинацията и да проследиме ефекта от това нещо, което се прави, ние взимаме всяка година, имаме и план проби от отстреляни лисици и чакали, включително, които се взима главата, взима се кръвна проба и се изследва, търсене се вируса и се следи процента на усвояемост на ваксината. Взетите проби от отстрелените лисици и чакали показват усвояемост на ваксините между 60 и 70%, уточнява доктор Валери Велков. Година и половина се спря вакцинацията, вероятно поради финансови проблеми, и сега в момента тази година е първата вакцинация есента, сега започна от 3 ноември, като за Видинска област това са на площ 3030 квадратни километра, ще бъдат разхвърляни 75 750 примамки, разхвърляни въздушно. Примамките представляват вакциналните примамки, едни малки като кутийки с специфична миризма на мърша, което те поемат, хищниците по миризмата я намират и поемат примамката, вътре в примамката има капсула с ваксина, която той поемат. Ветеринарните лекари препоръчват примамките да не бъдат пипани с незащитени ръце, защото при нарушена цялост на обвивката, ваксината може да бъде опасна за човешкото здраве. Ваксините не представляват опасност за здравето на останалите диви животни. За Видинска област още нямаме уведомление от фирмата, която ще, вероятно ще бъде от летището в Ерден, тук в Монтанско. Една година беше и от летището във Видин излетя самолета, но сега предполагам, че ще ни уведомят в зависимост от това какви са метеорологичните условия за летене и когато вече попаднем в график. Болестта бяс е опасно вирусно заболяване с фатален край, което засяга бозайници и човека. Дивите хищници са основен резервуар на болестта у нас, като това са главно лисиците и в по-малка степен чакалите. Заболяването бяс е действително доста опасно. То е опасно и за хората, тъй като при него почти лечение няма. Само да ви припомня, че преди време в Белгарчишко, тук в Дъбравка, имахме случай, където лисица ухапа кметския наместник на селото в областта на лицето. Оказва се, че убитата лисица, която ухапала, е болна от бяс. И се наложи много спешно да се търси серум с хеликоптер от София, за да може да спасат жената. Така че хубавото е, че има ефект от цялата тази дейност. Областната дирекция по безопасност на храните е започнала и разпространяването на информационни материали по отношение на заболяването. В тая връзка ние сме приготвили и разпространяваме няколко листовки, които са. Едното е за болестта бяс, какво трябва да знаем за нея. Листовки, които са за масова употреба, нали, за да могат хората да им е ясно за какво става на въпрос. И още една листовка, която са включени немалко по-подробни неща, какво да знаят хората за кучетата, които ги гледат, да бъдат подложени на вакцинация и така нататък. И тези листовки се разпространяват от нашите официални лекари, съответно по общини, по кметства, при извършване на тяхната дейност, нали, която е контролна основно, и съответно получаване на сигнали, когато има някакви проблеми.
Вакцинацията е част от програмата за профилактика, надзор, контрол и ликвидиране на заболяването БЯС, която е разработена и се изпълнява от Българската агенция по безопасност на храните от 2009 година. Стратегията на България за превенция и изкореняване на заболяването включва орална вакцинация на лисици и ежегодна вакцинация на кучета. Кампанията продължава през целия месец ноември.